Здравейте! В това видео ще говорим по следната тема, свързана с числови множества и видови числа. Тази тема е доста интересна и освен това е доста основна в математиката, затова се надявам това видео да бъде полезно за един широк кръг от ученици. В началото ще започнем с някои прости неща, по-натам към края на видеото някои от нещата, които казваме, ще бъдат по-подходящи за ученици с известен по-повишен интерес към математиката. Числовите множества са нещо, което срещаме в целия училищен курс по математика, започвайки още от първи клас и стигайки до 12 клас. Така че да започнем с това с това как се дефинира множеството n. Множеството n записва се последния начин и то се състои от всички естествени числа. Това са числата 1, 2, 3 и така нататък. Естествените числа продължават до безкрайност, т.е. няма най-голямо естествено число. И това са първите числа, с които се сблъсква всеки един ученик. Още в първи клас те се изучават. Това са най-основните числа, числата с които броим. Няма да изпадаме в повече подробности, тъй като се предполага, че с тези числа всеки един е добре запознат. Следващото множество от числа е n0. Това е множеството, което се състои от естествените числа и нулата. Т.е. тук се включва нулата и отново всички естествени числа. 1, 2, 3, 4, 5 и така нататък, като това множество също продължава до безкрайност. Сега, интересното тук е, че и което трябва да се каже, че нулата не е естествено число. Общоприетото схващане е, че нулата не е естествено число, въпреки че в някои книги, списания се приема, че и нулата е естествено число, но това не е общоприетото схващане. Общоприето е схващането, че нулата не е естествено число. Да го запишем ето така: 0 не принадлежи на n. Това е, което може да се каже най-накратко за естествените числа и естествените числа и нулата. Следващото множество, което изучаваме в училище, е множеството на целите числа. То се отбелязва ето по този начин, с z. В него се включват както числата от n0, така и отрицателните цели числа. Т.е. тук имаме числата, ще го запишем ето така като една редица, която е отворена и в двете посоки. И имаме -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3 и така нататък до безкрайност. Т.е. тук числата продължават и в двете посоки, и наляво, и надясно. С други думи, това множество се състои от естествените числа, нулата и противоположните на естествените числа. -1 е противоположно на 1, -2 е противоположно на 2, -3 е противоположно на 3 и така нататък до минус безкрайност. Сега, нещо друго, което тук може да се каже, е, че с целите числа, извършвайки действията събиране и изваждане, ние отново винаги получаваме цели числа. Тоест, ако прибавим или извадим две цели числа, ние отново получаваме цяло число. Същото важи и за умножението. Тоест, ако имаме
ако прилагаме операциите умножение, събиране и изваждане върху две цели числа, ние отново получаваме цяло число. Получаваме число z, принадлежащо на z голямо. Същото не важи за делението. Тоест, ако се опитаме да разделим две цели числа, ние не винаги получаваме цяло число. Например, ако разделим 10 на 2, получаваме цяло число. Получаваме числото 5, което е цяло. Обаче, ако се опитаме да разделим 11 на 2, ние вече не можем да дадем отговор на колко е равно това, ако се ограничаваме само до множеството на целите числа. И затова по естествен начин, търсейки изход от тая ситуация, се въвежда следващото важно числово множество, и това е множеството на рационалните числа. То се бележи с Q. Ето по този начин се записва. Тоест тук вече, ако разделим 11 на 2, ще получим 5,5, което е рационално число. Тоест това число е рационално и 5,5 не е цяло число. Така, множеството на рационалните числа, и аз това съм забелязал в някои ученици, има известно объркване в някои ученици относно това множество, кои точно числа се включват в него. И сега ние тук ще дадем две определения, от които първото е по-формално, по-общоприето в математиката, но и второто е доста полезно специално за ученици. Така, първото определение е, че Q се състои от всички дроби, обикновени дроби, от вида P върху Q, където, тази отвесна черта означава където, P е цяло число, Q е цяло число. Тук за Q можем да запишем и че е естествено число. Отново ще се получи същия резултат за нашето множество Q, но ще го запишем по този начин. P е цяло число, Q е цяло число и Q е различно от нулата. Разбира се, изискваме да е различно от нулата, защото на 0 не се дели. Така, по този начин ние дефинираме множеството на рационалните числа. Това са обикновените дроби, чието числител и знаменател са някакви цели числа. И сега да дадем няколко примера. Минус 3 върху 10, например. Т.е. минус 3, нека да го напишем отгоре, за да е ясно, че делим две цели числа. Минус 3 върху 10, 1 върху 11, това число 4 върху минус 7 също е рационално, 5 върху 1 е рационално число, 10 върху 2 е рационално число, 0 върху 2, 0 върху 5, 0 върху минус 3 и така нататък. Това са все рационални числа. Това, което забелязваме, е, че едно рационално число не винаги има, винаги няма единствено представяне. В смисъл, тези три числа са едно и също число, това е числото 0, а тези две представяния ни дават пак едно и също число и това е числото 5. Така че едно рационално число може да се запише по много начини във вида P върху Q. Тук няма да изпадаме в някои други подробности, като факта, че можем да го представим всяко едно рационално число и като несъкратима дроб, и тогава вече това представяне като несъкратима дроб е единствено, особено ако изискаме тук Q да принадлежи на n, а не на z. Така че на това няма да се спираме. Не това е целта на нашето видео. Въпросът е в това да запомним, че рационалните числа са онези числа, които са частно на две цели числа. Така,
Друго нещо, което може да се каже, е второто определение, което искаме да дадем за рационалните числа. И то е, че рационалните числа от гледна точка на десетичните дроби, те са или крайни десетични дроби, или са безкрайни периодични десетични десетични дроби. Това е, що се отнася до рационалните числа и представянето им под формата на десетични дроби. Те са или крайни десетични дроби, или безкрайни периодични десетични дроби. Какво означава крайна десетична дроб? Ето това число 105,273,8,1,6,0,8 дори, нека да добавим. Това число е крайна десетична дроб. Това означава, че след десетичната запетайка имаме краен брой цифри. И така, ако имаме десетична дроб с краен брой цифри след десетичната запетая, тази десетична дроб е рационално число. Какво означава втората част? Безкрайни периодични десетични дроби. Това са, например, ето такива дроби, 105 цяло, и тук може да имаме 27, 27, т.е. тук нека тук може да имаме 27 и след това, например, може да имаме цифрите 2, 9, 2, 9, 2, 9, които цифри 2, 9 да се повтарят до безкрайност. Това число също е рационално. Тоест, за рационалните числа имаме два варианта. Или да са крайни десетични дроби, или да са безкрайни периодични десетични дроби. Разбира се, тук пред десетичната запетайка винаги имаме краен брой цифри. Тоест, това дали една дроб е крайна или безкрайна, се определя от това дали имаме краен или безкрайен брой цифри след десетичната запетайка. Добре. Тези безкрайни периодични десетични дроби също са рационални числа. И сега тук ще покажем един прост начин, по който е възможно едно число, записано във вид на безкрайна периодична десетична дроб, да се трансформира във вид записан като обикновена дроб. Тоест ще видим, че тези числа, които имат период, наистина са рационални числа в смисъла на първата дефиниция. Разбира се, това няма да го правим в общия случай, но ще дадем просто един пример. То оттам нататък става ясно как може и това наблюдение да се обобщи. Да вземем това число, което сме записали тук и да го кръстим, например, да го означим с тита. Сега това, което можем да направим, е да запишем на колко е равно 100 по тита. Умножавайки по 100, десетичната запетая ще се измести, ще получим 105 27 цяло и 29 период. Това, че 29 е заградено тук в скоби, точно това означава, че имаме 29 и това 29 се повтаря до безкрайност. После нека да умножим числото тита по такъв начин, че тази запетая да се премести след първия период. Т.е. да се премести след 27 и след 29, след първото 29.
тогава ще получим, че 10 000, това означава да умножим още по 100, значи по 100 и още веднъж по 100, което е 10 000 по θ, е равно на, да видим, 105, 27, 29 и отново имаме след десетичната запетая 29 като период. И сега това, което можем да направим тук, е от второто равенство да извадим първото. От второто равенство да извадим първото, при това ще получим 9900, т.е. 9900 по θ е равно. И тук това, което ще се случи в дясната част на тези две равенства е, че периодът ще се унищожи. И ще получим 105, 27, 29 минус 105, 27. Така. Сега е ясно, че като вземем това 9900 и го пренесем тук в знаменателя, а от тук го изтрием го като множител, ясно е, че числото θ е частно на две цели числа, защото това, което имаме в числителя, ще се получи някакво цяло число и в знаменателя също ще се получи някакво цяло число. То вече се е получило 9900. Така че това е начинът, по който безкрайните периодични десетични дроби могат да се прехвърлят, да се трансформират в обикновени дроби с числител и знаменател цяло число. Трикът, който се прави, е ето този, с цел да се отървем от периода, така да се каже. Общо взето това е, което искахме да кажем за рационалните числа. Сега, следващото множество, с което трябва да се запознаем, е множеството на ирационалните числа. Ирационалните числа, те нямат такова някакво общоприето означение в математиката, но все пак можем да ги означим с и за нашите цели. Тоест и за нас ще бъде множество на ирационалните числа. Така. Как можем да въведем това множество? Значи да видим чисто логически какво написахме по-горе. По-горе ние написахме, че рационалните числа се състоят от крайните десетични дроби и безкрайните периодични десетични дроби. Тоест, другата възможност, която остава чисто логически, е за безкрайни непериодични десетични дроби. И именно това е множеството на ирационалните числа. То се състои от безкрайните непериодични десетични дроби. Така. Сега. Това множество също се изучава в училище, макар че не се дават кой знае колко подробности за него, но все пак в училищния курс учениците се сблъскват с доста ирационални числа. Да видим ние какво можем да кажем за ирационалните числа. Първо трябва да дадем някои примери. Да видим какви примери можем да дадем. Значи,
най-често срещаните примери са, например, за числа от вида, например, корен от 2, корен от 3, корен трети, примерно, от 5. Може да имаме 1 плюс корен от 5 върху 2. Това, както знаем от едно предишно видео, е така нареченото златно сечение. Това е числото φ. Всички тези числа са ирационални. Това означава, че ако вземем калкулатор или компютър и ги пресметнем там, ще получим безкрайна непериодична десетична дроб. Друг пример, който може да дадем тук, е един така изкуствено конструиран пример, но доста интересен за ирационално число. Да вземем, например, едно такова нещо. Да вземем числото, сега какво стои пред десетичната точка няма значение. Можем да вземем 0, можем да вземем нещо друго. Хайде да вземем, например, 100. Да вземем, момент, тук отново технически проблеми. Да вземем, например, числото 105 цяло. И сега, след десетичната запетая, ще напишем една единица, 2 двойки, 3 тройки и така нататък, докато стигнем до 9 деветки. Значи тук имаме 9 деветки. След това продължаваме последния начин. Записваме 10 единици. Тоест, тук записваме 1, 1 и така нататък. Аз пиша на втория ред, но всъщност числото продължава тук. Записваме 10 единици. После записваме 11 двойки. Двойките са 11 на брой. Продължаваме така, докато стигнем, да видим до къде ще стигнем. Ами ще стигнем до 18 деветки ще имаме. Значи тук ще имаме 9, 9, 9. И това ще бъде, това не е минус тук. Нека да го изтрием. Тук ще имаме 18. Тук ще имаме 18 деветки. Да. И по-нататък. Значи тук имаме 2 двойки. Тук имаме 11 двойки. Една единица, 10 единици. Точно така. След това ще запишем 19 пъти. Ще запишем числото 1. Т.е. цифрата 1. И я записваме 19 пъти. После 20 пъти записваме цифрата 2. И така нататък. Да видим до къде ще стигнем. Ами ще стигнем до 21 тройки ще имаме. Значи ще имаме, в един момент ще имаме 27 девятки. 27 девятки. И този процес продължава до безкрайност. Сега това число, ако го означим с някаква буква, например да го означим с тита, макар че ние май вече имахме тита, така че нека да го означим с алфа. Това число алфа може да се докаже, и това е едно хубаво упражнение, може да се докаже, че алфа е ирационално число. Така. Разбира се, могат да се дадат и различни други примери за ирационални числа. Например, числото логаритъм от 2 е ирационално. Числото
π също е ирационално. Числото е също е ирационално. Числото е, както знаем, е базата на натуралния логаритъм. Числото π пък е отношението на обиколката на кръг, обиколката на окръжност към нейния диаметър. Тези числа всичките са ирационални. Това число също принадлежи на ирационалните числа. Тоест ние тук дадохме някои примери с радикали, дадохме едно число, което е конструирано по ето този начин. И дадохме още няколко примера за ирационални числа. Сега, следващото нещо, което ни се иска да кажем е, че множеството от реалните числа вече, след като знаем какво са рационални и ирационални числа, множеството от реалните числа не е нищо друго, освен тяхното обединение. Тоест това е обединението на Q с I. Ето този знак означава обединение в математиката. Това означава, че взимаме всички рационални, всички ирационални и ги обединяваме. Освен това, от това, което казахме по-горе, е ясно, че рационалните числа и ирационалните нямат общ елемент. Тоест, ако пресечем двете множества, ние ще получим празното множество. Защо е така? Защото ирационалните числа са безкрайни непериодични десетични дроби, а рационалните са останалите две неща. Тоест, те са крайните десетични дроби, заедно с безкрайните периодични десетични дроби. Именно за това рационалните и ирационалните числа нямат общи елементи, т.е. не може едно число хем да е рационално, хем да е ирационално. Т.е. това е важно тук да се знае. Следващото интересно нещо, което може да се каже за рационалните и ирационалните числа, за техните множества Q и I, е това, че те са гъсти множества. Какво означава едно множество да бъде гъсто? Едно множество B, значи казваме, че множеството B, което е подмножество на реалните числа, т.е. казваме, че едно подмножество на реалните числа е гъсто, ако във всеки отворен интервал, във всеки интервал от вида AB, се съдържа поне едно число от B. Тоест, ако AB е пресечено с B, е непразно множество, за всеки две реални числа AB, които са от R и A е по-малко от B. С прости думи това означава, че какъвто и отворен интервал да вземем, AB, в него ще се намери поне едно число от нашето множество B голямо. Това именно можем да приемем, че е нашата дефиниция за гъсто множество. Това, което искахме да кажем тук, е, че множествата Q и I са гъсти множества. Това означава, че във всеки отворен интервал, например 4-5, се съдържат както рационални, така и ирационални числа. Интересното е, че този интервал може да бъде с произволно малка дължина. Т.е. ние може да вземем интервал 0,0001 и десният му край да бъде 0,0002 и въпреки това тук ще има в този интервал както рационално, така и ирационално число. Оттам, между другото, следва, че във всеки отворен интервал,
независимо дали е такъв голям, с дължина единица или такъв малък с по-малка дължина, във всеки такъв интервал се съдържат безбройно много както рационални, така и ирационални числа. Ами това е, значи множествата Q и I са гъсти множества. Това е смисъла на тази дефиниция и това е важно да се знае. Сега ние тук няма да го доказваме, че множествата Q и I са гъсти множества, но те са. И това също е един интересен факт, който следва да се запомни. Добре. Толкова по въпроса за рационалните и за ирационалните числа. По-нататък ще преминем към някои по-интересни видове числа. По-интересни видове числа, които са предназначени, имам предвид, че частта от това видео по-нататък е по-скоро предназначена за ученици с по-повишен интерес към математиката. Всъщност, преди да преминем натам, нека само да запишем тук в явен вид, че Q и I са гъсти множества. Така. Следващият вид числа, с който можем да се запознаем тук, е така наречените алгебрични числа. Алгебричните числа, нека да означим тяхното множество с А, те също са реални числа или поне с такива ще се занимаваме ние. Ние ще се занимаваме с алгебрични реални числа. Алгебричните числа са реални числа, които са корен на някакъв ненулев полином с цели коефициенти. Тоест едно число се нарича алгебрично, ако то е корен на някакъв ненулев полином с цели коефициенти. Например, такива са полиномите x-1, x квадрат минус 2, 5 пъти x на трета, минус 4x плюс 1. Тоест, ако един такъв полином, който е с цели коефициенти, има реален корен, този реален корен със сигурност е алгебрично число. Сега, какво друго можем да кажем? Ами, трябва да дадем някакви примери. Първо, важно е да се отбележи, че един момент, само тази двойка трябва да е така. Може да се отбележи, че всички рационални числа, всички рационални числа са алгебрични. Но преди това, може би да го запишем някъде определението. Значи алгебрично число е корен. Алгебрично число. Това е корен на, т.е. реален корен, да го запишем. Реален корен на полином, на някакъв полином с цели коефициенти. Така, това е нашето определение за алгебрично число. Сега вече го имаме записано. И това, което щяхме да казваме по-натам, е, че всички рационални числа са алгебрични. Защо това е така? Това, което твърдим, е, че всички рационални числа са алгебрични. Защо това е така? Ами да вземем едно рационално число, P върху Q, където P и Q са цели. Така. P и Q са цели числа, Q разбира се е различно от 0. И да разгледаме полинома Q по X минус P. Ами този полином
P от Хикс. Очевидно има единствен реален корен и той е именно ето този. Ако P върху Q го заместим на мястото на Хикс, получаваме 0. Следователно P върху Q е алгебрично число, понеже е корен на полином с цели коефициенти. Обаче P върху Q беше произволно рационално число, следователно получаваме това твърдение. Всяко рационално число е алгебрично. Други примери, които могат да се дадат за алгебрични числа, и то това е... Да, други примери, които могат да се дадат, са, например, числа като корен от 2. Защо корен от 2 е алгебрично? Защото е корен на полинома хикс квадрат минус 2. Корен, да кажем, 5 от 7. Това число също е алгебрично, защото е корен на полинома хикс на 5 минус 7. Числото 1 плюс 1 плюс корен от 5 върху 2, това число, златното сечение, както е известно, е също алгебрично число, защото то е корен на полинома хикс квадрат минус хикс минус 1, който видяхме в едно друго видео, че е характеристичен полином за редицата на Фибоначи. Така че тези числа са алгебрични и сега човек, гледайки тези неща, може да си помисли, че алгебрични, чисто интуитивно, може да стигне до такова предположение, че алгебрични числа са такива, които се получават един вид от рационалните чрез краен брой прилагания на следните операции: събиране, изваждане, умножение, деление и извличане на n-ти корен, където n е произволно естествено число. Тоест, да си представим, че тръгнем от рационалните числа и извършим някои от тия действия. След това, тръгвайки вече от алгебрично, така получено алгебрично число, започваме от рационалните числа. Прилагаме някои от тези действия, получаваме някакво друго число. Върху него също прилагаме тези действия. От така получените числа продължаваме да прилагаме тези действия. Можем да стигнем до извода, че вероятно такива числа са алгебрични. Имам предвид, да кажем, взимаме корен от 7. Към него прибавяме 2. После по същия начин получаваме корен трети от 5. Плюс корен 7 от 11. След това може да хванем и да разделим тези две числа. Тоест да получим 2 плюс корен от 7 върху корен трети от 5 плюс корен 7 от 11. След това можем отново да решим да приложим операция коренуване. След това можем да решим да прибавим единица. Отново да коренуваме цялото това нещо, което получихме. Въобще, така прилагайки краен брой пъти операциите събиране, изваждане, умножение и деление, можем да и коренуване, ето тези операции, можем да получаваме доста сложни числа в радикали, където на най-ниско ниво, така да се каже, стоят, аз тук съм взел цели числа, но може тук да стои 5 втори. Тоест, най-малките градивни блокове на нашите числа могат да бъдат рационални числа. Формирайки по този начин все по-сложни и по-сложни изрази, и чрез използването на тези 5 операции, ние можем да стигнем до извода, че тези числа са всички алгебрични числа. Сега първо, не е ясно дали тези числа въобще всичките са алгебрични, но се оказва, че отговорът на този въпрос е утвърдителен. Тоест, всяко такова сложно число
получено по този начин чрез операциите. Хайде тук да направим операция минус. Всяко такова сложно число, получено по този начин чрез тези операции, се оказва, че наистина е алгебрично число. И след малко ще формализираме какво точно имаме предвид. Това се оказва, че е вярно. Значи този вид числа са алгебрични. Въпросът е, т.е. работата е там, че те не изчерпват всички алгебрични числа. Т.е. съществуват алгебрични числа, които не могат да се представят по този начин чрез аритметичните операции, плюс, минус, умножено, делено и радикали. И чрез корени, т.е. чрез радикали. Съществуват алгебрични числа, които не са от този вид, но все пак са алгебрични, т.е. са корени на полиноми с цели коефициенти. Едно такова число е, например, следното число бета, което е корен на полинома хикс на пета минус хикс минус 1. Този полином има единствен реален корен. Който се оказва, че е алгебрично число. Значи бета е алгебрично число. Той не се оказва, понеже бета е корен на този полином, бета е алгебрично число, но бета няма представяне по този начин чрез радикали. Между другото, тук бета лесно се доказва, че е ирационално число, защото от известна теорема в училище е ясно, че този полином, ако има рационален корен, то и него го представим като несъкратима дроб P върху Q, то P трябва да дели, мисля, че беше P трябва да дели свободния член, минус 1, а Q трябва да дели старшия коефициент, който в този случай е единица. От тук се вижда, че P върху Q може да е само единица или минус единица, но с непосредствена проверка се проверява, че единицата и минус единицата не са корени на този полином. Ето на този полином. Тоест това, което твърдението, което току-що тук разгледахме, е следното. Ако твърдението е, че никое рационално число не е корен на този полином. Следователно, нашето число бета, което е корен на полинома, е ирационално. Но това, което казвахме, основното, което твърдяхме, е, че то е алгебрично число, но то няма представяне във вид на радикали. Тоест, ето по този начин. Няма такова представяне. Това е. Значи, това бета е алгебрично число. То е ирационално, но не се представя във вид на радикали. Сега, какво по-точно имаме предвид под представяне във вид на радикали? Сега ще направим една рекурентна дефиниция на едно множество, по-специално множество от алгебрични числа. По-специално множество. Всъщност ние все още не знаем, че тези числа са алгебрични, но има такава теорема и наистина тези числа са алгебрични. Какво е това множество? Да разгледаме едно множество А1, което се задава последния начин. Значи едно множество А1, което се задава последния начин. Рационалните числа са подмножество на А1. Тоест А1 включва всички рационални числа. После, ако хикс и y са числа от А1, то хикс плюс y, хикс минус y, хикс по y също са числа от А1. След това, ако хикс и y
са числа от А1, то тоест, ако Хикс и Y са числа от А1 и освен това Y е различно от 0, то Хикс върху Y е число от А1. Така, по този начин ние конструираме от по-прости числа от А1, ние конструираме все по-сложни, т.е. добавяме нови операции. После другото правило, последното правило при формирането на А1, при формиране на множеството А1, последното правило е следното. Ако Хикс принадлежи на А1 и Хикс е по-голямо от 0, то корен енти от Хикс също принадлежи на 1. Сега, виждаме, че тази дефиниция е рекурентна или рекурсивна, както се казва в програмирането, например, защото ние в самата дефиниция за А1 използваме А1. Ето тук, в тези три правила, това правило, в това правило и в това правило, ние използваме А1. Тоест, ние тук казваме, ако имаме две числа, които са от А1, нека да включим и тези числа. Хикс плюс Y, Хикс минус Y, Хикс по Y също да са от А1. Ако имаме две числа Хикс и Y от А1 и Y е различно от 0, нека да включим и тяхното частно да е в А1. И накрая казваме, ако имаме едно число в А1 и то е положително, да вземем и това число, корен енти от Хикс, и то също да е от А1, като това последното важи за всяко n естествено число. Сега, чрез тази рекурентна дефиниция, ние получаваме именно тези числа, за които говорихме по-горе, които могат да се представят в радикали. Тоест, ние прилагайки тези няколко операции, прилагайки ги краен брой пъти, това е много важно. Значи тези операции се прилагат краен брой пъти. Като приложим тези 1, 2, 3, 4 правила са значи, краен брой пъти, ние получаваме някакво число, което се представя в радикали. Това, което твърдяхме и което се опитваме да кажем от известно време, е, че множеството А1 има такава теорема, има такова твърдение, множеството А1 действително е подмножество на алгебричните числа. Т.е. всички числа, които получим по този начин, са алгебрични. Но както казахме по-горе, тези числа от А1, те не изчерпват всички алгебрични числа. С други думи, А1 е подмножество на А1, но е подмножество на А, А1 е подмножество на А, но е различно от А. Такива подмножества, между другото, да вметнем тук като бележка, такива подмножества се наричат същински подмножества. Тоест А1 е същинско подмножество на А. Толкова може би имаме по въпроса за А1. Какво друго можем да кажем? Всъщност има още едно нещо, което е хубаво да се добави тук, че А1 съдържа както рационални, така и ирационални числа. Наистина, много просто се вижда това нещо. Ако вземем ето това последното правило и го приложим на числото 2, числото 2 е рационално, значи то е от А1. После, ако вземем корен от 2, ние ще получим ирационално число. Тоест в А1 се съдържат числа като корен от 2, като корен трети от 5. Разбира се, много по-сложни изрази, в които участват корени. Но се съдържат и числа като 1,
1/2, минус 3/7. Тоест тези числа тук също са в А1. Защо? Защото просто може да си вземем две цели числа на базата на първото правило и да вземем да ги разделим на базата на третото правило. По този начин ще получим рационални числа. Ето тези числа тук ще бъдат рационални и те ще бъдат в А1. А тези числа ще са ирационални, но те също ще са в А1. Така че важно е да се знае, че в А1 участват както рационални, така и ирационални числа. Освен това, е важно да се знае ето това нещо. То следва от първото правило, че всички рационални числа са в А1. Тоест, нека да го напишем това нещо. Всички рационални числа са подмножество на А1. А1 от своя страна е подмножество. И както казахме тук, и това често се означава ето така. Както казахме тук, А1 е същинско подмножество на А, а от своя страна е подмножество на реалните числа. Тоест, рационалните числа са подмножество на А1, но в А1 имаме и ирационални числа, което между другото означава, че тук също можем да напишем знак за същинско подмножество. Тоест, имаме ето тези включвания. Добре. И сега, след като сме стигнали вече до тук, е хубаво да се каже какво представляват трансцендентните числа. Значи, трансцендентните числа са... Нека да го запишем. Да означим с T множеството на всички трансцендентни числа. Какво е трансцендентно число? Трансцендентно число, това е реално число, което не е алгебрично. Което не е алгебрично. И оказва се, че такива числа има, които не са алгебрични. Тоест, ето това последното включване тук, че алгебричните числа са подмножество на реалните, между другото също е същинско включване. Тоест тук може да напишем, че алгебричните числа са подмножество на реалните, но не изчерпват всички реални числа. Онези реални числа, които са в това множество, които са в това множество, но не са тук, те именно са трансцендентните числа. Тоест, трансцендентните числа са реалните числа, които не са алгебрични. И сега, понеже рационалните числа, ето ги, виждаме ги тук, те всичките са алгебрични. Значи, от тук следва, че трансцендентните числа не са рационални. Тоест, трансцендентните числа са подмножество на ирационалните. Нали така? Рационалните числа са подмножество на алгебричните, а трансцендентните са тези, които са между А и R. Тоест, трансцендентните са едно допълнение към А, които са реални, но не са алгебрични. Значи няма как те да включват числа от Q. След като не включват трансцендентните числа никакви числа от Q, значи трансцендентните са изцяло подмножество на множеството на ирационалните числа. И това, което е хубаво да кажем вече към края на нашето видео, е, че най-известните трансцендентни числа са числата E и P. Какви са тези числа? Числото E е базата на натуралния логаритъм. То на български се нарича често Неперово число, на английски по-често се нарича Ойлерово число. Това число
е базата на ето този логаритъм, ln. То е трансцендентно. Тоест, доказано е, че това число е трансцендентно. То е приблизително равно на 2, това е добре известен факт. 2,71, 8, 2, 8. Това е Неперовото или Ойлеровото число. Неперово или още се нарича Ойлерово число. Тоест, ако търсите нещо за него на английски, по-скоро запишете Euler number. Ако търсите нещо на български, по-скоро се използва този термин. Неперово или Eulerovo число. Друго нещо, което трябва да се знае за него, и то това най-често е и неговата дефиниция, е, че числото това е най-често срещаната дефиниция за числото е границата на ето тази редица. 1 плюс 1 ента, цялото на ента степен. Това вече е за учениците, които са запознати с граници. Тази редица е сходяща, има граница, и границата е точно неперовото число, което е основа на натуралния логаритъм. Така, числото π от своя страна е добре известно, дори за ученици от по-малките класове. То е приблизително равно на 3,14, 15, 9. Това е числото π. Известно е, че то е частното на обиколката на една окръжност към нейния диаметър. На една произволна окръжност. Т.е. за всяка окръжност, частното на обиколката на окръжността към диаметъра дава числото π. Тези две числа и π, за които тук говорим, те са трансцендентни. Т.е. те са ирационални и при това не са алгебрични. Т.е. те не са корен на нито един полином с цели коефициенти. Това е просто доказано, интересен факт и е хубаво да се знае, но те не са единствените трансцендентни числа. Всъщност трансцендентните числа са ужасно много. Те са много повече от тези числа от А1. Те са много повече от тях, но е трудно да се докаже, че дадено число е трансцендентно. Това е по принцип трудно за доказателство. Общо взето, това е като фактология, което искахме да споделим в това видео. Само едно друго интересно нещо ще кажем. Нека да се опитаме цялото това нещо, което казахме до тук, да го обобщим по някакъв начин. Само преди да обобщим, ще напишем тук всъщност още едно нещо, че трансцендентните числа са равни. Множеството на трансцендентните числа е множеството на ирационалните минус алгебричните. И това следва от самата дефиниция. Тоест, ако от ирационалните числа премахнем онези от тях, които са... това не следва от самата дефиниция. То следва от... Добре, трансцендентно число е реално число, което не е алгебрично. Да, всъщност точно така. Понеже трансцендентните числа са подмножества на ирационалните, и освен това не са алгебрични, което е от дефиницията, е ясно, че от тук можем да заключим, че те е равно на и минус А. Това е операцията минус в теория на множествата. Т.е. тук все едно изваждаме две множества. Т.е. тук взимаме тези елементи от И, които не са алгебрични. Като вземем тези елементи на И, които не са алгебрични числа, получаваме множеството Т. Т.е. това се доказва лесно от определението и ето от този факт.
Ами сега цялото това нещо, ако можем да го обобщим с една диаграма, т.е. всички тези видове числа, които споменахме и всички тези числови множества, които споменахме, можем да ги обобщим със следната диаграма. Да си представим, че ето това тук са ни всички реални числа. Сега, както казахме, те се делят на рационални, т.е. ето тук от тази страна, да кажем, са рационалните, а от тази страна са ирационалните. След това, тръгвайки от рационалните числа, ние построихме едно множество А1, ето го тук, да кажем, това е множеството А1, т.е. А1 вече е множеството от всичко това. Това е множеството А1. Аз ще го запиша тук, но А1 не е само тази част. А1 е цялото това нещо. Т.е. то включва и рационалните числа, и някакви ирационални. После множеството А, както казахме, множеството А включва А1. Множеството А, ето го тук, включва А1. И отново, то не е само тази част тук, не е само тази луничка, която се получава, а е цялото това нещо. Т.е. то включва всички рационални, всички елементи на А1 и дори има, както казахме, има алгебрични числа, които не се представят чрез радикали. Значи А1 бяха онези алгебрични числа, които се представят в радикали, така да се каже. Радикали означава корени. А1 са тези алгебрични числа, множеството А се състои от онези алгебрични числа, които се представят в радикали и онези, които не се представят. Тоест А е множеството от всички алгебрични числа. То включва А1, а пък А1 от своя страна включва Q. Това е общо взето диаграмата, която можем да построим по този начин. Какви са ето тези числа? Значи, какви са ето тези числа от тази луничка? Нека да сменим цвета само с някакъв друг. Числата от тази луничка какви са? Това са ирационалните числа, които не са алгебрични. Тоест тази луничка тук, тази част от равнината, която все едно сме отсветили в този хубав цвят, тя именно включва това тук са трансцендентните числа. Значи отново, ирационалните числа са цялото нещо. Те са цялото нещо до тук. Са ирационалните числа. А само тази лилава луничка са трансцендентните числа, защото те трябва да не са алгебрични. И от тук става ясно, между другото, че R, множеството на реалните числа, се разбива на 3 взаимно непресичащи се множества. И кои са те? Едното е множеството T, трансцендентните числа. Другото е множеството Q на рационалните числа. Така. И третото множество е ето това. Значи третото множество е... Тук трябва отново да сменим цвета. Третото множество е ето това множество. И така трябва да отсветим цялото това нещо. Това множество, което тук отсветяваме в розово, се състои от всички алгебрични и рационални числа. Значи, Q се разделя на множествата, т.е. R се разделя на множествата, не се разделя, се разбива по-точно казано, на множеството T, Q и да го означим с M, ето това розовото множество да ни е M. Това множество е множеството на всички
алгебрични, ирационални. Това е множеството на всички алгебрични и рационални числа. Тази диаграма общо взето добре илюстрира цялата тема, по която говорихме. А1, както казахме, е множеството от тези числа, които се представят чрез радикали. Разбира се, тук се включват и числа, в които участва минус, плюс, деление, умножение и радикали. Тези сложни и рационални изрази, които може да получим по този начин, формират множеството А1. Въпреки това, А1 не съдържа всички алгебрични числа. Тези числа от А1 са алгебрични, но не са всички алгебрични. Тези числа, които са от А и не са от А1, дадохме по-горе пример за едно такова число. Едно такова число беше, отново да си го припомним, коренът на следния полином хикс на 5 минус хикс минус 1. Това число попада тук някъде. То е алгебрично, но не се представя в радикали. И това е общо взето. Това е диаграмата, която можем да построим. Реалните числа, отново, както казахме, те се разпадат на множеството t. Ето го тук, в лилаво. Множеството q, което е до тук. Множеството q е до тук. И ето тази част. Тази част именно се състои от онези числа, които хем са алгебрични, хем са ирационални. Тези три множества t, q и m, те са взаимно непресичащи се. Тоест никой от тях не пресича другото. Тоест ако имаме едно реално число, ние можем да твърдим, че то или е рационално, или е алгебрично ирационално, т.е. е в множеството m, или е трансцендентно ирационално число. Това са всичките варианти, които имаме за едно реално число. Да бъде рационално, да бъде алгебрично ирационално или да бъде трансцендентно ирационално. С това мисля да приключим настоящата тема. Надявам се това видео да е от полза за учениците от по-горните класове. Последната част от видеото, в която говорихме за алгебрични числа и трансцендентни числа, е малко по-сложна, но мисля, че видеото е разбираемо и достъпно за всички ученици и дано да е полезно на по-широк кръг от ученици. С това се разделяме за настоящия момент. Довиждане и до нови срещи!